Старт. Ай. Старт. Ай. Старт. Ай. Искаш да ме убиш? Не, ти ме дръпна нарочно. О, не. Оба, нали леката? Много. Много тежко. Две паднали жени. Коя от позите ти е любима? Нямам... Не, тази, която не се губят сантиметри. Която не се губи какво? Сантиметри. Браво! Браво, Ева! Червена точка! На кино, в асансьор или на задната седалка? Важно е да е спонтанно. Спонтанно. Сега да те попитам с или без бельоси? Днеска съм с. Днеска с. Под тясната ти блузка силикон ли има мила? Напоследък отговарям, сама съм си го платила. Работещо момиче. Стигат се обажда, бе. А как е в телефона ти, как е телефона ти, ако не е нахално? 038 нататък. 5-6-5-2. Някога била ли си с дама в леглото? Няма лошо. Да. Има ли значение размера за жените? Последния въпрос, който задавам от песента. А ти да нямаш притеснение, че за това ме питаш. Аз го казвам. Как се въртиме, как ще се делиме, ще изгориме. А презерватив имаш? Не носа. И как няма да носиш? Чакам ги. Леле, това за мен ли сте го подготвили? Петър ще видеоклипа. Опа! Много задушевно стана. Кофе барек. Тая рокля каква е? Семпла. Каква? Семпла. Семпла? Да. Всички го гледат. В момента с много само. Преди почти около 4 години ти... Кака, Няма да запомня сигурно. Дай. Зели, макмазели, взехте ли се зели, ако сте се зели, вземете се зели, защото ни макмазели се зели и го изели. За някакво зеле се... Ние тъй на село, тъй говорим. Ние тъй говорим. Оле, не Боже. Нещо ми стана лошо да не побаеш малко. Оттам. Какво е това? Всъщност, изглежда много хубаво, но не знам какво е. Една грешка. Както с Гергьов, една грешка. Какво може да е? За съжаление, аз нямам. Добре. Ще стигнат ли? Дали ще стигнат? Трябваше аз да ви помня с тебе сигурно не. И последният въпрос, на който ще отговоря е на кино, в асансьор или на задната седалка. Да. Уважаеми фенове от мъжки пол, спрете да разглеждате снимките ми във Фейсбук след 23 часа. Иначе хълцам и не мога да заспя. Между другото всички са доволни. Всъщност, Момчета, кажете. вие гледали ли сте го, колеги? Стига де. Зрителите гледат. Пуснете, моля, видео. Да кажа здравей на Галена. Не е вярно, аз съм Галена. Аз съм Галена. Те песните, които те харесват напоследък. Моите. Галка, тук сме, за да търсим класически обувки. За мен класика не съществува. Аз обичам кич, калани и капси. Въпреки, че днеска съм доста семпла в твоя чест. Да. Макар, че имаш ти атракцион. Пак е готино. Много млади момичета ходят. Само аз мога да го направя. Ела бе мъж, ела, хвани ме за ръка. Свиреше и спеше. Гуантанамера. И аз казах, така, трябва да почне клипа. Айде, колегите! Това знам, че Ники.
ние 2 пъти повече. Кажете сега, готови сте тази вечер, ще има премиера на новата песен? Добър вечер. Моля ви се. Добър вечер, съседката идва за сол, а съседа пред мене стои полугол. Стига, моля ви се, днеска сме облечени. Няма да има. Значи това е един кралски сладкиш. Много интересно, но аз шоколад не ям. Та-да-да-дам. Да не прилича, че е презерватив си. Това нещо трябва да се скрие. Да татуирал ли си името ти? Много ще ми е любопитно. А ти имаш ли някакви татуировки? Не, Мислиш ли си направиш? Искам, да. Къде искаш да си? Къде искаш да На си място, стоиш? където... На място, където? Къде е твоя мистенци? Където? Да не го виждам аз. Да не го виждаш ти? Аха, отзад някъде. Чакай, че се замислих. За да не... Не, виж сега. Ти пак се мислиш за глупости. Да. Ау, какъв съм мръсник! Пълен олигофрен. Става въпрос просто да не ми... Аз наистина не мога да разбера. Гръбчето бе, Андрей. Защо ги правиш тия? Да не ми омръзва. Забелязвате ли, уважаеми зрители, че тя непрекъснато прави някакви... Ама, Андро, не, при нея стои много по-добре. Чакай сега това. И ти ако си с така ропли, просто се плъзгам тук на това диван. Плъзгаш се, да. При нея по-добре стои. Моля те, ела тук. Галено, тихо ми пази. Че като видях Борис Дали. О, леле, Боже! Отвори, Галю, порти, отвори, Гале! Чук, чук, кой е тук? Ау! Не, ние нямаме въпрос. Ехо. Ало, здрасти. Здрасти, да. И аз съм на Жоти. Какво правиш? Само срещу 5 лева. Само срещу 5 лева и на ушенце ще му пее на човека без... Чакай, той Чакай момче. сега. 8 лева за момчета. За 8 лева мога да ти пея дори на ушенце. На човекът без име. Няма име, няма. Ето, даже лично ще... Само YouTube, така че можем само да се гордеем. Ти да ме хвърлиш, да пробвам. Снимай и ме хвърли на спалнята, искам да я пробвам. Така да ме хванеш и да ме хвърлиш. Хвърли ме като булка. Все едно като булка е така. Супер! Какво настроение идваш зала едно? С 1 час по-рано. Защо? Защото съм професионалист. И професионалистите идват или на време, или по-рано. Нещо предполагах, че... Прави така, ако може, когато влизам в мола, нали, да излизам с това, за което съм влязла. Много съм сладка, навъртат се мухите около мен. Ама сега свекърва ми каза, нали, до края на годината трябва да родя. Аз не мога сега да не родя, нали, Познавате ли се? Не. За първи...